Едва 73 дни преди Брекзит, британските депутати гласуваха срещу единствения план как страната да напусне Европейския съюз, като така поставяха процеса в хаос. Сделката на премиера Тереза Мей беше отхвърлена с 230 гласа, което е най-голямата загуба за настоящо правителство в историята, пише BBC. Председателят на Европейския съвет Доналд Туск заяви, че съжалява за този развой и призова Лондон да изясни намеренията си по отношение на следващите си стъпки, възможно най-скоро. Ако е невъзможно да има сделка и никой не иска сделка, кой ще има смелостта да назове единственото възможно решение, коментира той. Сега са възможни всякакви варианти за бъдещето на Великобритания, включително Брекзит без сделка, отлагане на напускането и дори втори референдум. Резултатът е 432 срещу 202 гласа за отхвърлянето на споразумението, договорено с Европейския съюз, което определя правилата на британското излизане от съюза на 29 март. Лейбърският лидер Джереми Корбин внесе вот на недоверие към правителството. По думите му, този ход ще позволи на парламента да даде присъдата си за огромната некомпетентност на този кабинет. Около 118 консерватори са гласували с опозиционните партии срещу сделката на Мей. Обичайно, подобна мащабна загуба на ключово правителствено законодателство би била последвана от оставката на премиера. Нов изявление Мей подчерта намерението си да продължи. Парламентът се изказа и правителството ще се вслуша, каза тя, и предложи разговори с другите партии, за да се реши какво да се прави от тук нататък. Премиерът посочи, че планира да се върне в парламента в понеделник с алтернативен план, ако оцелее след вота на недоверие. Първо трябва да чуем дали имаме доверието на парламента. Ако парламентът ни даде доверие, правителството ще продължи в спешен план да потърси напредък по Брекзит с подкрепата на парламента. До понеделник ще представим плана си как да продължим. Британците гласуваха за Брекзит и ги уверяваме, че ще бъде изпълнена волята им. Работата на правителството е да свърши точно това, заяви Мей. Първи реакции от Брюксел. Със съжаление посрещам резултата от гласуването в Камерата на общините. Призовавам Великобритания да изясни намеренията си възможно най-скоро. Времето почти изтече, написа в първата си реакция председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер. Той отбелязва, че от страна на Европейския съюз процесът на ратификация на споразумението за оттегляне на Великобритания продължава и го определя като честен компромис и възможно най-добрата сделка. С вота рискът за хаотично напускане на Обединеното кралство се увеличи. Макар да не желаем това да се случи, Европейската комисия продължава с подготовката на мерки, за да може съюзът да е напълно готов, смята още Юнкер. Говорител на председателя на Европейския съвет Доналд Туск заяви, че Европейския съюз ще остане обеднен и отговорен, какъвто е бил по време целия процес и ще опита да намали щетите, които Брекзит нанася. Според него вотът увеличава опасността от хаотичен Брекзит. Британският паунд реагира твърде позитивно на лошия резултат, поне в първите минути след вота. Малко преди обявяването на резултата, той отстъпваше с над 1% спрямо долара и с малко под 0,6% спрямо еврото. Тепърва се очаква пазарите да преценяват последиците от съкрушителната загуба на Тереза Мей в парламента. Предварителните прогнози бяха, че при такава чувствителна загуба на правителството, паундът ще отстъпи значително спрямо основните валути. Водещите бизнес организации на острова са силно притеснени за ситуацията. Нямаме думи, с които да опишем разочарованието, нетърпението и надигащия се гняв в бизнес средите, след като 2,5 години гледаме това политическо влакче на ужасите, което не дава признаци скоро да спре, остро реагира британската търговска камара. Бизнес сдружението Institute of Directors оценява положението като колективен провал на политическите лидери. В момента ситуацията е такава, че ще напуснем на 29 март с или без сделка, а депутатите ни се държат така, сякаш разполагат с цялото време на света. Как се предполага бизнесът да се подготви с цялата тази мъгла от объркване? От тотално унижение до никаква сделка, никаква надежда, никаква представа, никакво доверие. С такива заглавия на челната си страница британските вестници отразяват най-тежкото поражение на премиер в модерната парламентарна история на страната. Бизнесът е ядосан от растящия хаос само 70 дни преди да настъпи Брекзит, но инвестиционни банки твърдят, че изведнъж значително са се увеличили шансовете за отлагане или дори прекратяване на разделата на Великобритания с Европейския съюз. След кратко поевтиняване, британският паунд поскъпна и това се тълкува като сигнал, че пазарите очакват договаряне на по-добра за Лондон сделка с останалите в Европейския съюз или възможност за втори референдум с шанс за оставане в съюза, отколкото кошмарното за всички напускане без никакво споразумение. Страната е в най-тежката политическа криза от половин век насам и дори да отхвърли вота на недоверие, Тереза Мей може да оцелее на поста си, но и няма много възможности да подобри сделката.
Две страни, Ирландия и Австрия, още снощи заявиха, че са против предоговаряне и британците трябва да приемат споразумението такова, каквото е. Парламентът поръча на премиера да се върне в понеделник с по-добра сделка, но тя и преди поражението говореше само за минимални корекции, а те едва ли ще убедят 230 депутати, които гласуваха срещу нея във вторник. Премиерът предложи всички партии да й помогнат за постигане на приемлив вариант за напускане на Европейския съюз, но в отговор получи категоричен отказ от лейбаристите и светкавично внесен от тях вот на недоверие. За да остане на власт, правителството се нуждае от поне 318 гласа на 650-те депутати. Мнозинството се изчислява, като се има предвид, че Камерата на общините е бойкотирана от 7 северноирландски депутати. 4 от ръководството не гласуват, а изборът на 4 депутати, борящи резултата, не се зачита. В случай, че Тереза Мей спечели, това не я защитава от нов вот, тъй като той може да бъде внесен от лейбаристската партия във всеки момент. Ако премиерът изгуби днешния вот, тя не е задължена да подаде оставка. Задейства се 14-дневен срок, в който всяка партия, включително управляващата консервативна, може да се опита да сглоби правителството и да поиска за него вот на доверие в долната камера на парламента. Ако никой не успее да състави правителство в тези 14 дни, се насрочват извънредни парламентарни избори. Още повече се заплита ситуацията обаче, ако се окаже, че британците трябва да гласуват на изборите за Европейски парламент. Всичко това създава главоболие в правен план и в Брюксел, пише Reuters. Всичко се обсъжда неформално, няма никакви формални предложения, а ако има нещо такова, то трябва да дойде от британското правителство, обяснява Ричард Колбърт, британски евродепутат лейбърист. Министър по европейските въпроси от страна член на Европейския съюз казва, че изглежда политическата лудост, макар че може юридически да нямаме друг вариант. Перспективата в края на май британците да трябва да гласуват на евроизбори за парламент, който всеки момент ще напуснат. Друг служител на Европейския съюз казва, че от Лондон са им заявили, че все пак са предвидили бюджет за евентуални избори в случай, че няма Брекзит и те трябва да се проведат на 23 май. Запитани дали има подобни планове, от Британската избирателна комисия отговорили, че не планират нищо за тези избори, но и че имат опит в провеждането на добре организирани извънредни избори и ако се наложи, могат да го приложат. Какви са сценариите за развой на събитията около евроизборите при отлагане на Брекзит? Удължаване на членството на Великобритания с около 6 седмици, за да внесат някои подобрения в сделката за Брекзит, така че Тереза Мей да я прокара през парламента. Това означава, че страната няма да е член на Европейския съюз към момента на изборите за Европарламент. Удължаване на членството с 3 месеца до края на юни, това също ще има минимален ефект върху евроизборите, тъй като сегашният състав на Европейския парламент още няма да се е саморазпуснал и може да ратифицира промененото споразумение. От 2 юли всяко решение на Европейския съюз трябва да бъде ратифицирано от новите евродепутати. Ако по това време Великобритания все още формално е член на Съюза и не е изпратила свои представители в новия Европейски парламент, това може да създаде правни проблеми пред валидността на всяко споразумение между Лондон и останалите 27 държави. Британците може да се окажат мотивирани да гласуват на евроизборите си на 23 май, макар че все още може да има неясноти около ролята на тези евродепутати при всяко гласуване, засягащо Брекзит. Великобритания може да проведе и догонващи избори за евродепутати на по-късна дата. Това е вариант в случай, че в поисканото отлагане на Брекзит за провеждане на втори референдум, на който да се реши отмяна на уведомлението по член 50, с който Лондон задвижи процедурата за напускане на Европейския съюз, и така да бъде прекратен Брекзит. Има и възможност да се използва механизма, по който новоприети страни, членки на Европейския съюз, изпращат свои представители във вече конституиран Европейски парламент, съгласно решение на Националния парламент, така постъпи България на времето, които работят до провеждането на редовни евроизбори, но прилагането на този механизъм за вече съществуваща страна член е проблематично. Объркването се увеличава от факта, че част от британските места в Европарламента вече са раздадени на други държави. Това решение обаче може да бъде замразено до реалното осъществяване на Брекзит, макар че въпросните държави ще се чудят колко всъщност евродепутати избират в края на май. Цялата тази бъркотия може да има сериозни последици за последващите процедури като избор на нова Европейска комисия и определяне на новата законодателна програма, в която е и финансовата рамка на Европейския съюз за следващия 7-годишен период. Жан-Клод Юнкер и съставът на неговата Европейска комисия може да продължат да работят и след края на мандата им в последните дни на октомври, дори всичко изборено да не се сбъдне и Великобритания нормално да напусне Съюза.
Това е предвидено и поради обичайния за този етап от подновяване на евроинституциите спор между националните лидери на страните членки и Европарламент. Политическата неизвестност, която е следствие на необяснимата британска неосведоменост и наивност по време на гласуването през 2016 година, се задълбочава с всеки ход на британския премиер и парламент. Вариантите стават все повече, юридическите ходове все по-разнообразни, въпросителните въвличат след себе си нови и нови варианти за изход от кризата и от самия Европейски съюз. Британската твърдост на премиера Тереза Мей или съжаляващите вече за изминалия референдум британски граждани ще се окажат с повече лостове за промяна на обърканата ситуация, ще наблюдаваме с интерес.